Господин Ферейра, къде намирате причините за поражението днес? Първо, аз вярвам, че Славия заслужиха успеха. Бе ясно, че те се противопоставиха на нас по-добре, отколкото ние го направихме на тях. Разбира се, имаше много емоции в последните няколко дни. Ние знаем каква бе емоцията в клуба, в града. Всичко това повлия, разбира се. Но ние днес излязохме с идеята да се надиграваме с Славия. Но за наше съжаление, дори след червения картон не успяхме да се справим достатъчно добре. Доволен ли сте от реакцията, която видяхте след като Славия поведе с 2 на 0? Мисля, че имахме нужда от прекалено много време да анализираме ситуацията и да реагираме. Но да, това е процес. Понякога в хода на този процес се допускат грешки, както ние направихме. И това се случва в някои мачове. Тук идва и нашата работа да коригираме тези неща. Трябва да се подобрим при играта в отбрана. При статични положения, понякога трябва да правим по-различни неща от това, което направихме днес. Повлия ли отсъствието на Душан Керкес на представянето на отбора днес? Ние работим заедно, ние сме един щаб. Всеки има своята роля в този щаб. Разбира се, той е нашия лидер, лидера на отбора. Със сигурност липсата му се усеща, но ние опитахме да направим така, че футболистите да не почувстват това. След триумфа срещу Лудогорец в турнира за купата, какво искате да видите и след днес вече в оставащите 2 мача до края на сезона след този исторически триумф, който постигнахте? Наистина, трофея е исторически важен за клуба, осмисли нашия сезон и то е заслуга на всички хора, които участваха в този процес да достигнем до там, но ние искаме да продължим процеса на израстване. Ако искаме да стигнем до нивото на Лудогорец, останалите отбори, които играят в Европа, ние трябва да продължим по този път. Играчите, които получават сега повече време, трябва да се възползват от своите шансове, да коригират своите грешки, ние да видим къде са минусите в играта ни и да коригираме нещата, с които не се справяме достатъчно добре. Това каза наставника на Ботев Пловдив в днешната вечер Рафаел Ферейра след поражението на неговия тим с 1 на 3 от Славия.